Здравейте, фенови фенки на играта Clash of Clans. Вие сте отново с The Clashers и с един епизод, който размишляваме над развитието на играта в по-глобален мащаб. Днес искам да поговорим за една нова казарма, една идея, която имаме и може би се върти из интернет. Ще ви покажа малко по-късно новата казарма, която изнамерихме из нета и ще поговорим малко как може да използваме, каква полза и какви единици най-вече може да ражда тя, но преди това малко предистория. Знаете, Clash of Clans 2012 се появи само с тези 4 казарми ето тук. Те бяха даже доста по-ниско ниво, мисля, че максималното беше левел 9 или 10 епеката, не съм сигурен, вече беше отдавна, но идеята е, че имаше 8 вида единици, които да се пускат от тази казарма и те стигаха до тук, съответно вадим Ice Wizard, нали, и Baby Дракона и стават точно 8, но в течение на времето, даже мисля, че 2015 беше, когато добавиха Baby Дракона и миньора в тази казарма, така че отдавна не бяхме виждали нова единица, виждахме само ето тези, които са Dark единиците, а те се появиха началото на 2014 или края на 2013, ще ви излъжа, само да открием някъде къде съм ги сложил Dark казармите. Знаете, те бяха апдейтвани постоянно през няколко месеца, като се добавяше нови единици с всеки левел. Тоест сега сме на левел 7 единицата, която отключва последно е болера. Но старта на играта, аз още се го спомням, имаше единствено Миньън и Валкирия. След това се включи Уича, после дойде известния Хок, Голема, Лавата и накрая болера. Така че вече виждате, че се позапълват единиците, тук станаха 7, а тук са 9, фактически, извиняйте, 10 вече с новите 2 единици, но запълват се нещата и може би разнообразието между Dark единиците и нормалните еликсир единици почва да се ограничава. И това ни доведе на идеята да потърсиме дали случайно от Supercell или феновете на играта не мислят нещо за самото развитие като атаки и като съответно геймплей, защото знаете, Dark единиците промениха доста нещата, наистина играта се разви, стана много по-интересна, армиите се разнообразиха. Тук между другото аз трябва да си пусна армия да се прави. Самия факт, че промениха изцяло тренинга, също много спомогна. Но нека да не се бавим повече и да ви пусна снимката на тази казарма, която изнамерихме от интернет. Ето е снимката от евентуално новата казарма, която ще се появи в Clash of Clans. Казвам евентуално много удебелено, защото това е непотвърдено, повтарям го много дебело, непотвърдена информация. Затова не очаквайте днес, утре или в следващия апдейт, не се знае изобщо дали ще изглежда така и дали ще дойде. Затова ние изнамерихме от нета и явно се търси, защото графиката, виждате, много е добра. Ако е фен арт или е някаква измишлотина, никога не са толкова качествено направени. Та, нека малко да покоментираме снимката. Всъщност, я ударете един лайк, бе хора, аз не съм ви призовавал този епизод. Ако ви кефи това, което правим, е, че ви показваме постоянно нови неща и евентуални апдейти. Пръснете един лайк бутон, знаете хаштага какъв е отдолу, rip like button, лайк бутона в болница и така нататък. Но нека да се върнем към снимката и веднага ни прави впечатление лодката, която се намира така леко под навеса на половината вънка. Знаете, че много се говореше за шипрека, който ще дойде с коледния апдейт, който така и не доживяхме да видиме, макар че го има в кодовете в играта, има и звуци и така нататък файлове, които са в играта. Той не дойде и не дойде. Очаквахме го пред коледния, сега го чакаме за след коледния апдейт, но истината е една, че изобщо не знаем дали ще дойде. Ако евентуално дойде, то това ще е с някакъв тип ивент и може да е ограничено. Но кораба е факт в тази снимка, така че още повече се подсилва теорията, че шиповете или така наречените шипрекс, някакси корабите ще присъстват в Clash of Clans и това море най-накрая ще се използва. Другото, което виждаме, размера на самата снимка, т.е. размера на самата казарма, вижте колко квадратчета е 5 на 5, т.е. толкова е голяма колкото арми кампа и това означава, че ще тренира може би по-големи единици. Не е сигурно, нали, дали ще са такова, но много хора я определят, както по форумите прочетах, като казарма
за правене на типа войска, която е на коне или на някакви други животни. Тоест, знаем, че всичките, освен Hawk Rider, нямат допълнение. Може би Hawk Rider ще се измести в тази казарма, не се знае нищо, но нямаме конници, нямаме вид конници. Знаете, ако играете игричките, които и да са стратегии от преди време, винаги имат такава, как се казва, сграда или нещо, пособие, което се казва Stables. Stables на английски е конюшна, т.е. може би това наистина много прилича с тази голяма врата отпред на конюшна, така че да очакваме войници, които са смесени от двата типа. И това ни навежда до втората мисъл, дали ще са войски смесени между Dark и нормален еликсир, т.е. едните с другите, дали ще струват също Dark плюс нормален, да кажем, един барбериан, който се носи върху голем, не знам, или стрелец, или пък маг, който се носи върху голем, това е абсолютно измишлото, на които говоря, но примерно да кажем, ако има микс между двете единици, дали ще струва от типа на 5000 еликсир с 100 Dark или нещо от сорта, нищо не знаем, просто това е една абсолютно готина идея за нов тип казарма. Знаете, вече трета година, 2017 сме, трета година почнахме без нов вид казарма. Дали ще се комбинират двата, защото знаете, през последния апдейт новия начин на пускане на войската цялата се смени. Вече няма разделение между казармите, на която и да цъкнете отивате в това меню за пускане, така че дали няма да обединят и двете казарми в една, това също е доказателство, така че ни дава повод за размишление. Наистина снимката е готина, с много хубав детайл, така че като нищо да е изпаднала от кода на играта. За съжаление не можахме да намерим източника и да го цитираме, но по форумите има много от тая снимка, така че на който му се търси може да напише в Google New Barracks 2017, нещо от сорта. Те хора, това ни навежда на мисълта, че ще има и нови войници. Не казвам така ексклюзивно, че ще са микс от двете, нали, еликсир и Dark еликсир, но нека да видим някои идеи за нови войници, които може би ще дойдат през тази казарма. Ето е една от идеите за новата единица, която може да се произвежда в тази казарма, която ви показахме само преди секунди. Това е смесица между Dark единицата Valkyria и, ако не може да се сетите, единицата Гоблин. Тоест, идеята е, че ще използва удара на Валкирията с тази брадва, този кръг, който тя прави, с плаш демидж на всички сгради, попаднали в обсега й, и Гоблина, който напада само и единствено такива ресурсни сгради, като мините и колекторите, заедно с сториджите. Тоест, ето ви една идея за микс между два юнита и не само външния вид, но и тяхните действия. Така че виждате колко е грозна. Коментирайте долу, ако ви харесва, пишете хаштаг искам да се оженя за нея, или мразя я, нещо от сорта, че не я харесвате. Наистина, който е рисувал тази измишлотина, бих казал, е с така богато въображение, наистина изобщо доста грозна единица, едва ли от Supercell биха пуснали нещо такова, но това, пак повтаряме, не е потвърдено и е просто една идея за единица. Да кажем, че все пак този труп някак си е дошъл в новата казарма и тя е част вече от играта. Така би изглеждала в арми камповете. Не знаем колко време отнема или колко място отнема, нито демидж, нито нищо, но е просто като идея, микс между Гоблин и Валкирия. Ако ви кефи като цяло идеята за новата единица, независимо дали ще дойде в новата казарма или не, пишете в коментарите, не забравяйте, това е една дискусия, всеки може да пише долу и да се забавлява като форум. Ако не ви харесва също, пишете си какво не ви кефи, и ако имате готини идеи за единици, микс между двете казарми, пишете ги, може да направим и някакъв епизод за топ 3 най-добрите идеи между двата вида войска, които имаме в момента в Clash of Clans, от Dark Elixir и от Еликсира. Така наистина интересно ще се получи и ще промени изцяло стратегиите със сигурност на играта и как се играе изобщо Clash of Clans с нападенията. Но това е една огромна крачка за Supercell и те не биха я направили просто ей така, без да се допитат до хората и без сигурно вече да използват новото си оръжие, което са тези ивенти в дясно, и да го пуснат за Limited Time, както направиха с Ice Wizard. Така че очаквайте скоро да видим Ice Wizard като чак
като част от Clash of Clans за винаги. Това са нашите предположения за бъдеща единица, евентуално по-близко бъдеще, докато тези тук са тотално далече все още. И така, скъпи приятели, показахме ви новата идея за казарма в Clash of Clans, както и веднага след това идея за единица, която е микс между Dark и нормален елексир. Така че докато чакам Queen, който е 4 дена и 21 часа в момента на заснемане на клипа, т.е. ще го пуснем на 44-то ниво след това време. И след това само един левел до макса. Вие може да коментирате долу дали ви е харесал епизода, дали ви харесва новата казарма и други неща, които имате като съвети или идеи. Не забравяйте да ги коментирате. Ако все още не сте абонати на нашия канал, знаете къде е subscribe бутона, не пропускайте да го натиснете, за да получавате известие за всяко едно готино такова видео, което качиме. И разбира се, знаете редовния ни номер, хаштаг RipLikeButton, долу в коментарите, да знаем, че ни подкрепяте и че ви кефи това, което правим. Това беше всичко за днешния епизод. Благодаря ви, че избрахте The Clashers отново. Ще се видим с вас само в следващия епизод. Чао, чао от мен!